Приятели, здравейте! Искам да разкажа една кратка история и да кажа, че боклукът за едни е съкровище за други. Какво искам да кажа? Сега ще ви разкажа. Какво искам да кажа, приятели? Ами сега ще ви разкажа. Клипът ще стане малко по-дълъг, отколкото трябва, но пък се надявам да се заслужава наистина всяка една секунда. Искам да ви поканя. Това колело, което виждате в момента, онзи ден беше изхвърлен до Варела. Аз спрях естествено колата, натварих се го в багажника, бяха му меки гумичките, купих един звънец и нали знаете, че има едно момче, което постоянно е с джини. Това момченце винаги е с джинито и е нейн приятел, казва се Иса. Не знам дали е за щастие или за жалост, но той е без баща, така както бях и аз. Гордо той живее моят живот и може би аз в него виждам себе си. Та, както казах, може би аз в него виждам себе си. За разлика от него, аз нямах съседи, които бяха така мили с мене. Нямаше кой да ми подарява колелета, нямаше кой да се занимава с мен, нямаше кой да ме води на батути. Нали знаете, всяко зло за добро. Това, което съм нямал аз, го имат те. Така че, Иса, искаш да изпробваш колелото? Да. Ами, айде, пробвай го. Ама леко сега, леко, внимавай. Има се спирачки от всякъде. Айде, газ! Та, приятели, опитвам се да кажа, че това дете до някъде е щастливец, защото аз съм част от неговия живот и малко или много, как да кажа, му помагам в живота, в детството, да имам малко по-добро детство. Той е приятел с Дженито и винаги са заедно, дори го водим на баня с нас, къпем го. Какво да кажа? Понякога човек е по-добре да мълчи, да ни казва много неща, защото е лошо. Но пък се опитваме да правим от нищото нещо. Ето, момчето вече си има колело, има си звънец, щастлив е. Щастлив ли си? Щастлив ли си? Да. Ти знаеш какво значи щастлив? Да. Добре, харесва ли ти колелото? Да. Харесва ти. Ще го караш ли много? Да. Браво, бе. Добре. Искаш да кажеш нещо? Не. А благодаря случайно? Още да. Кажи благодаря. Благодаря. Моля? Благодаря. Благодаря. Добре. Ами, приятели, пак ще се опитам да разкажа. За разлика от мен, това дете има добри съседи, един от които съм аз и страшно много му помагаме. Аз също бях като него, израснах без баща, обаче при мен разликата беше друга. Че нямаше кой да ми помага, нямаше кой да ми подарява. И така. Може би затова се опитвам да помагам и така. Не знам, наистина на това би трябвало да отговори някой психолог. Защо винаги се опитвам да помагам и защо винаги, когато виждам някой страда, аз се поставям на негово място. Не знам защо. Приятен и успешен ден на всички. Ето това, пак казвам, за някой е буклук, за другия е съкровище. Живи и здрави и до нови срещи!